Здравейте и добре дошли в, в криминалният YouTube свят. Много се радвам да ви видя отново в канала. Днеска ще си говорим за един така доста притеснителен случай, който оставя всички без отговори и без думи. Днешният случай ще бъде за изчезването на Десислава Севдалинова от Видин. Десислава Севдалинова от Видин изчезва на 21 срещу 22 февруари през далечната 2002 година. И от тогава никой не знае какво се е случило с нея. Ще ви разкажа от началото до края сюжета и самата история за това какво се е случило с Десислава Севдалинова от Видин. И ще си поговорим за всичките теории и факти, които не са, как да кажа, доказани все още, а просто са слухове и за самите теории. Какво може да се е случило с нея. Смятах да кача друго видео, обаче ще го кача веднага след този клип, защото този клип е много важен да го направя и всички си вземете поука колко много лоши хора има в нашия свят, по целия свят, не само в България, но и за жалост в останалите държави и райони. Така, Десислава Севдалинова е родена през 1977 година. Сега не съм точно сигурен с датата, забравих я, не я намерих никъде, но мисля, че през май или юни месец е родена, тя не съм сигурен. Тук някъде ще ви сложа датата, за да може да ви е по-ясно. Десислава Севдалинова Десислава Севдалинова е описана като хубава, красива, мила, добра, затворена и много слънчево момиче. И нейната красота се вижда от километри и направо изблесва блести. На 21 февруари 2002 година Десислава и предстои пътуване. Сбогува се с нейните ученици и после се приготвя. Много развълнувана, много се вълнува, много развълнувана. Тя започва да се приготвя за пътуването, което за жалост така и не се случва, защото точно в същия ден тя изчезва.